Добре, дошли в новия влог. За днес съм ви приготвил нещо малко по-интересно. Като вече сте видели по заглавието за какво горе-долу става на въпроса. След около час тръгвам към Габрово, където ще се видя с, предполагам, знаете кого. Ако не знаете, съвсем скоро ще разберете. Като там най-вероятно ще направим една тренировка. След което ако всичко върви по план, може да се пуснем на едно басейнче, да поразпуснем малко. Но преди това искам да ви се похваля с две неща. Като първото е ето тази камера тук. Надявам се, сте забелязали вече, но качеството би трябвало да се е подобрило доста, звука би трябвало да се е подобрил доста, което е точно нещото, което искам. Реших да си закупя нова камера, за да мога да предоставя на вас, хората, които ме гледат, доста по-добро качество и от към картина, и от към звук. И се надявам от сега нататък видеята да се получават доста по-добри, отколкото са били преди. Така че това е първото нещо, което трябваше да ви кажа. Второто нещо е, че всъщност се сменям програмата за обработка. Дори най-вероятно в този клип ще направя някой видео едит. До сега работех с Sony Vegas 13, предполагам някои от вас знаят, но вече минах към Adobe Premiere 2018 Pro, което е доста трудна програма всъщност. Не толкова трудна, колкото е объркана, понеже съм свикнал с едни настройки от Sony Vegas, сега минавам на съвсем други настройки и ще мине известно време, докато направя правилния транзишън. Но това са двете неща, които аз предприех, за да направя качеството за вас по-добро и се надявам най-накрая да минем на един next level. А сега, нека да видим какво ще си хапна за закуска. Ето това ще е закуската ми днес, като тя всъщност е доста импровизирана, както виждате, но в случая нямам време за нещо по-сериозно. Така че главният ми източник на въглехидрати са двата плода плюс млякото. Другото нещо, което ще използвам е ето това фъстъчено масло, което ще ми предостави повече от достатъчно мазнини, като това за 100 грама има 37 грама мазнини, 36 грама белтъчни и 18 грама въглехидрати, които са супер добри малко с между другото. Освен това имаме този коттедж чиз, с който ще се набавя голяма част от белтъчните. И на последно място имаме едно 500 грама кисело мляко, 2% мазнина. But you're everything I want in life. We're fighting danger like kung fu. The love I feel is deep inside. The others don't matter. It's honestly us. А сега, нека се преоблека като за пътуване и да тръгваме. Айде, сме на пътешествие. Вече съм на автоградата в Габрово и чакам моят човек да дойде да ме вземе. Аз малко поспах, като бях в автобуса, понеже тази вечер имах само около 5-6 часа сън, което очевидно не беше достатъчно, така че трябваше да набахна малко. Но сега чакам да ме вземе, евентуално ще минем през Лидъл, да вземем прякото, ако мога да се поразтене малко. О, ето го и него. Бате Коко. Какво става, братле? Що? Пак си гази днеска. Е, как бе, кога не съм бил? Така ми. А, давай, ти се чека. Това много ясно. Айде, вземем два бели. Те ли? Да, тя е напред, ако ма. Защо някакво се притесняваш? Аз компетете. Бях приватизирал газа. А, мерси. Опа. Хвала? Какво тренираме днеска? Аз ще тренирам гръб. Първо. По-скоро направо. Първо, видео ли да се правим или рол тренировка? Да, знам, ти ще кажеш. Трябваше да пуснеш един такова. Трябваше да пуснеш такова в Инстаграм, да, ама... Тъпто е, че аз ако правя цяло тяло, имам прасец. Имам да правя прасец. Пък прасец за видео едит не имам опет, да ти кажа. Това без паня хора може да направя една рол тренировка. Добре. Така, с колко пуснахме едно запитване в Инстаграм относно това да искате да видите рол едит, всъщност рол тренировка или видео едит. И повечето от вас избраха рол тренировката, така че сега ще ви покажем горе-долу упражнение за упражнение, какво ще направим. Като различна тренировка ще направим, а? Аз ще правя моята тренировка, като обратно ще правя неговата, може да правим общата, си още не знаем, така че сега ще ви покажем какво става въпрос. Така, започваме с набирания, като той прави всъщност широк хват. И след малко ще ви каже какви насоки може да... какви неща може да се възползвате, когато искате да активирате гърба малко по-добре. Като първото и най-важно, както виждате, той прави пълен хват от движение. Кажи някои твои лични насоки за това, как да си активираш гърба по-добре при набиранията. Аз лично като правя, в принцип повечето хора правят се с пълнати лакти настрани.
Докато аз леко лаката го карам напред, описвам до края за първа обхватна движение, дърпам докато бърдичката не излезе до края на моста и не променя обхвата. В смисъл, тръгнали, лаката станали така в това положение, никога през цялото движение не го мести на никъде. В смисъл, винаги ми стои под абсолютно един ъгъл. И най-важното, по някакъв начин да си мислим, че дърпаме с самия гръб, а не толкова с бицепса. Да. И поради тази причина не стискам самата ръкохватка, просто го използвам, за да се придържи по някакъв начин. Да. Това е. Каква да пробвам, не знам, аз съм в кружок, не стигна това. Аз качам, да. If that's how you really feel, why'd you call last night? You say all I ever do is just control your life. But how you gonna lie like that? How you gonna lie like that? Yeah. Нещо, което аз мога да кажа, не го правите на бръня. Първо, че пробайте бързо това движение задължително. Тоест няма смисъл, ако сте си наложили да правите точно 12 повторения, обаче на 10-то си измаляте и 11-то, 12-то, 16-то, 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 16-то,
да изведеме възможно най-голямо количество мускулни фибри. Всъщност бях обседен на лежанка, като ще обясня супер простите неща, които всеки трябва да прави като цяло като трябва лежанка. Някакво разсеща доста затруднение, което е много стано, понеже не е толкова сложно, колкото може би изглежда. Като първото нещо, което просто трябва да видим. Не е много повърно. Слагате, смачкате си раменете, така че да ги покрива изцяло. След което захващате на лоста, колкото тежко, колкото широко ви е удобно, няма значение. Някои хора обещат да я хващат по-тясно, други хора обещат да хващат малко по-широко, зависи от цяло от структурата на тялото, така че там се зависи цяло от вас. Спръсквате раменете, хващате където е удобно, нагласите се, даже не може да правите някаква супер голямата арка, която ще се обикновена. Захващате се на лоста, вдишвате и избутвате лоста нагоре. Като гледам да не разместим отново плешките, защото някои хора като вадят лоста и ги отпускат. Точно, през цялото време плешките трябва да са събрани, не отпадат на тузата цяло и след това пускате бавно, догарите и избутвате. Пускате,
избутват. Като пускате гледате да си поемате въздух, задържате и след като изпитате горе, чак тогава издишате въздух. Гледате да не балсвате лоста от гърдите, но не ще е такова, както повечето хора правят. Може това да и намалява експансията в гърдите и няма голям смисъл. Бавно пускате, ако трябва задържате малко. А както аз много бавно, много бавни негативни и много задържам да, долу. Да, само ги обичам те. Така че това са основните неща, които трябва да запомните. Първо слягате на тениската, без нищо специално. Слягате, след това смачквате гърба, плещите ги вкарвате навътре, след което заклащате на лоста, с чината, която е удобна. След това вдигате лоста, като поемате въздух, като плещите не трябва да излизате на пиекта отново, трябва да си грешите с плескане и след това си правите упражнението. Той ще го направи. Аз го правя по същия начин. Единственото при мен е по-различно, че аз го хващам малко по-широко тига, защото имам... Да, той има по-дълги крайници, именно. Да, точно. Точно за това говорих, той има супер дългите ръце. Заради това него ще му е по-удобно, като е по... Да, малко по-шко. Ето, неговия среден пръст, я покажи само малко. Неговия среден пръст е горе-долу на това, докато при мен кутрито е там. Ето, нагласи се. Събирам. Събрал плешките, ето може да видите и леката арка. Цак. Падя лоста, като събирам, нали, аз нарича плешките. По-бавно негативно пушкам аз и избутвам нагоре. Идеално. Това къде точно отива лоста върху гърдите ви, не е... В смисъл, не е при всеки различно, някой може да го пускат малко по-надолу, отново зависи от структурата на тялото ви и това колко са ви дълги крайниците и така нататък. Ето малко от по-различен ъгъл. Цак. Цак. През цялото време плешките си стоят събрани върху пейката, не са извън пейката, понеже така ще се получи дисбаланс. Арката си стои, краката са стъпали с дъл на земята и това е. Главата трябва да е на пейката, гърба главната част трябва да е на пейката, задника трябва да е на пейката и краката трябва да са за земята. И това са четирите точки. Значи аз му е спърт бе изпъкна на промо завиждам. Не, това е. Пак толкова ще покажа без обяснение как трябва да се. Между другото, мен тази тежест ми е много удобна. Макар че е малко. Окей. Без това не съм да се напълно с реакция. Ето по същия начин. Господин големи ръце. Случай ще направя бицепско изгъване с грибост или зибар, както се вика. Като това, което искам да направим това упражнение, доста просто. Аз обичам да използвам максимален обхват движение, което означава, че ще ползвам задължително доста по-ниска тежест. Като максималният обхват движение е така. Използваме ръцете на максимум, като дори се стяга леко, след което дигаме, правим пълна контакция и тогава пускаме. Движението ни е такова, движението ни е такова. Изцяло. Отдолу, догоре. Пускаме бал. Отдолу, догоре. Без да се клацим, без да правим някакви движения. Стоиш прав, изпълняш ръцете, дигаш изцяло облакето. Изцяло облакето, нищо друго. Само пица се работи. Много добре. Евентуално дори може да задържате горе, ако искате. Сега леко за секунда две. Да направите още по-силна контракция. Негатива памен, естествено. Да го говори. Горе долу по същия начин, само където аз не използвам баш целия обхват на движение, а просто до момента, в който усетя, че има пълна контракция в, нали, в, в тази част на бицепса. Защото, нали, по принцип бицепса има и е, тук една активация, която е отгоре. Да. Обаче аз го изгледам някъде за късно движение, но нали, не мърдам леко напред, защото има хора, които го изпълняват, като ги фанат. Има хора, които го изпълняват и така леко дърпат лакса напред и пускат надолу. Това заставам, изпълнявам се напред. И може да видите, тъй като е долу, тежът само се активира и това е обхвата от движение, отдолу до горе. Къде сега на хората, къде отиваме? Сега отиваме да ядем нещо полезно. Нещо полезно, т.е. кажи си. Дюнерче. И после отиваме
На басейн. На басейн. Там ще направим едно включване. Да, че отдална са кане без това. Ало. Не, стегни, стегни. Ей, мецета на батка. Сега сме тук за по един голям джуниор. Важното е да се уточни, че така е. Айде, това между другото ще направя рекламата. Потници Above the Rest, който иска да закупи от сайта abovetherest.com, нека ползва кода NPANOV15 за 15% отстъпка. Подобрявам качеството. Добре. Колко е ходотка? 7. Май. Охо. Изчай първо да пътим. Фухич да не има хора. Май, хво. Той е фуе, човек. Ай, като цяло готино беше, помислиш? Супер. Малко вече слънцето се скри, но то стане към 5:30, 6, тече. Ама е, добре. И даже има и... Ти има по-близа малко слънцето. Малко по-изгоряхме. Не, не мога. Добре се вижда. Да, да. Къде запознахме се и тази машина. Наляваш по тивата снимам, ще правя ни влогове. Благодаря много за всичката информация, къде ми сподели. За нищо. Я представи се само, ако искаш. Иван Съпчев съм аз, Гавро, мега нацепен. Я стигни прасец, стигни прасец. Две, какво става? Много, много голям звяр. Хипер здрав. Е, това е. Много от много. Мерси много пак. Страшна жига. Е, сега е по-добре. Не като по-рано. И за съжаление, мястото с паметна камерата ми свърши. Прия мога да запиша края на това видео. Затова се включвам от днес, следващия ден. Като всъщност техническия проблем, който имахме с колко вчера, за който всъщност аз разбрах днес, беше всъщност, че аз не знаех къде е микрофона. Явно на моменти двамата сме натискали с пръст или нещо такова микрофончето. Следователно имаше поне 5 или 6 упражнения, които направихме от допълнение, на които сме си сложили пръста на микрофона и просто видеото се чуваше заглушено, а ние обясняхме толкова много неща и чак ми стана тъжно, сега трябваше да махна поне на кадри. Но задължително споделете, ако ви е харесало това видео, дайте един палец нагоре също, харесайте го, наистина ще означава много за мен. Също така се абонирайте за канала, ако все още не сте го направили. Подкрепете и колко в социалните медии, които ще опиша в описанието отдолу. И с това приключвам това видео. Благодаря много, че го гледахте. Ще се видим в следващото видео.